Много социален поздрав първо от Ритко и от неговата прекрасна съпруга и от неговото семейство за всички гости, които са го уважили. Официално Данзига е открит за всички вас. Заповядайте на Данзига. Много социален поздрав от него за Шуме. Айде уже нам продължаваме качека TikTok. Специално за всички. Коко, оригинално за Йодъс! Oh, yes, I'm in front of you. I ain't gave up.
sa planinata, originalno. Ja sam Marti. Yes!